Здравейте на всички! Днес ще се запознаем с това какво е японска свещ или кендъл, кои са най-важните нива при образуването на един кендъл и видовете свещи. Като накрая на видеото ще отидем на графиката и ще опитаме да предвидим движение в цената с всички познания до момента в контекста на чарта. Всяка свещ на графиката се образува в точно определен период от време. Ако сме на 5-минутната графика, всяка свещ е движението на цената в период от 5 минути. Ако сме на едночасовата графика, всяка свещ представлява движението на цената в рамките на час. Имаме два вида свещи – булиш и бериш. При булиш свещите цената на актива нараства, а при бериш свещите е обратното и тя намалява. Четирите важни нива при всяка една свещ, които се образуват заедно с нея, са Open, Low, High и Close. Това е в bullish варианта или Open, High, Low, Close в bearish варианта. Като това са нива на цената в даден момент. Open представлява Opening Price и това е цената, на която отваря кендъла. Close е цената, на която затваря кендъла. А High и Low са най-високата и най-ниската точка, която е достигнала цената като стойност по времето на образуването на този кендъл. Тези 4 нива при образуването на един кендъл са основополагащи и фундаментални за разбирането на цената и в комбинация с други познания могат да дават много добра отправна точка за бъдещо движение на графиката. В днешното видео ще разгранича 3 основни вида кендали, които смятам, че ще са ви полезни. Нека ги разгледаме. Първият вид свещ, която ще разгледаме, е експанзивна свещ. Тази свещ има ясна посока и това, което е характерно за нея, е, че е с малки игли от двете страни и голямо тяло. Много бързо се движи цената в нея и то еднопосочно. В булиш варианта нивото на опана е под клоуса, а в бериш варианта нивото на опана е над клоуса, защото цената се движи надолу. Тук отстрани съм ви извадила, за да ви покажа под лупа как вътре се е образувала свещта. И виждате как имаме отваряне, low, high, close. Тоест, отваряме ниско, правим движение надолу за образуване на иглата, тръгваме нагоре и най-накрая се връщаме отново обратно, за да затворим малко по-ниско и да образуваме и другата игличка. Същото е и при бериш варианта, само че е обратно, огледално. Отваряме, правим движение нагоре, експанзия надолу и най-накрая леко връщане за другата игла. Сега ще отидем на графиката, за да ви покажа как се образува в реално време свещта. След като видяхме образуването на чарта на експанзивен кендъл, нека насочим вниманието си към следващия вид, а именно ревърсъл кендъл. Това е свещ, която обръща посоката на движение на цената. Тоест, в контекста на графиката, много често след тази свещ, цената прави експанзивен кендъл в обратна посока. Това, което е характерно за тази свещ, е дългата игла или опашка, иначе другите характеристики отново са същите. За булиш вариант Open е под клоуса и за бериш вариант Open е над клоуса. Отстрани съм показала отново как се образува. Отваряме, движение нагоре, експанзивно движение надолу и връщане на абсолютно цялото движение много бързо в обратна посока, след което затваряне близо до Open. При бериш варианта всичко е същото, само че в обратна посока. Нека се прехвърлим отново на графиката. За накрая остана третия вид свещ, която се нарича Indecision. Това означава, че тази свещ няма ясна посока. Обикновенно погледната под лупа представлява рейндж. Имаме следните характеристики. От двете страни имаме по-дълги игли и малко тяло в средата. Като разликата между булиш и бериш варианта е единствено в това дали цената е затворила над опана или под него. Сега ще ви покажа тези два примера. В булиш варианта на кендъл
Отваряме на тази цена, тръгваме нагоре, връщаме се, минаваме под опана, отново минаваме над него, отново се връщаме и затваряме малко над него. Това прави свещта да изглежда по този начин. В бериш варианта е същото, но затваряме малко под опана, затова самата свещ остава бериш. Общо взето като price action и двете свещи погледнати под лупа представляват едно и също нещо, като през цялото време цената остава близо до опана. Нека видим на графиката как се образува и тази свещ. Нека да проверим как можем да приложим тези знания в графиката. Избрала съм един примерен период на дневна графика на евро-долар и започваме с експанзивен кендъл надолу. Още един такъв и още един такъв кендъл. Обикновено след 3 експанзивни кендъла очаквам, че цената или ще влезе в рейндж, или ще обърне. Нека видим. Този кендъл е reversal кендъл, една от неговите разновидности. И виждате цената, след него обръща и имаме експанзивен bullish кендъл. След него имаме indecision кендъл, който е range след тази експанзия, след което основно имаме reversal кендъл, който всъщност попада и в това е Fair Value Gap. Ще говорим за тези гапове в някои от следващите видеа. Докосва гапа и очакваме да има експанзивен кендъл нагоре. И ето го, и този експанзивен кендъл. Виждате как, макар и с тези минимални познания, все пак имаме някаква отправна точка, какво да очакваме в чарта да се случи. Това е от мен за днес. Надявам се да ви е било полезно видеото, да сте научили нещо. Ако е така, моля абонирайте се за канала, харесайте видеото, оставете коментар. До нови срещи!